като пълно пренебрежение към труда на медицинските специалисти. Така от Българската асоциация на професионалистите по здравни грижи определиха проектобюджета на страната и на Националната здравноосигурителна каса. С лентички "Аз протестирам" десетки хора излязоха тук пред Александровска болница, както и пред други лечебни заведения в столицата, за да изразят недоволството си. По думите им, така изготвеният проектобюджет е далеч от обещаните минимални възнаграждения за специалистите, а именно от 125 до 140% от средната работна заплата. И още от асоциацията съобщиха, че са провели среща в Министерството на здравеопазването, за да обсъдят отпуснатите 100 милиона евро за специалистите от Министерството. Какво си казаха те? Ето и още. В рамките на до 2 месеца, съвместно с Министерство на здравеопазването, трябва да разработим методика, като и Министерството, и ние сме на едно мнение, че парите от тези 100 милиона трябва да бъдат насочени директно към специалистите по здравни грижи, работещи на трудови договори. Защото няма и персонал, няма млади хора, няма мотивация за да останат. Масово хората, които познавам лично аз и покрай работата ми, по принцип, казват, че най-добрият вариант е зад граница. Мотивацията единствената, която имам в момента, е малкото ми дете.